Трейдинг Владимир Тодоров е търсен и от клиентите, и от реалните собственици на автовоз. Първите, защото са му дали минимум 400 паунда за превоз на всяка кола, а вторите, защото чакат пари от него за услугата. По телефона многократно измислял причини за забавянето си, докато спрял да вдига. Поверихме 4 коли, които от началото на юли се още пътуват някъде. Губят се постоянно проблеми по пътя. Цената на превоза на кола е 400 паунда, на джип беше 500 паунда. Но всъщност се оказва, че 3 от колите разбрах къде са, в човека с автовоз в София. Обаче човека с автовоза му обявил съвсем друга цена от 750 паунда. Потърсихме и човека с автовоза. Разбрахме се, за плащане, като нормално, като дойде тук. Един автомобил и 2 джипа. 2050 паунда. В последствие остава разправията между собственика на автомобила и превозвача. Броят на ощетените българи в Англия вече е двуцифрен. Колите на някои клиенти дори не достигат България. На други успявали, но на собствен ход натъпкани с багаж. Там, че намерих други такива злощастни клиенти, като мене, негови клиенти. Разбрах, че автомобилът ми въобще не напуска страната, той се стои на 2 улици, 2 пресечки натам, където той живее. Отидох си, прибрах колата. В момента ми дължи 400 паунда и част от документите за автомобила. Наше подставено лице се обади на фирма Auto Export Trading и поиска превоз на джип от София за Лондон. Хубаво, ще стане до края на седмица. Услужливият мъж обаче спря да отговаря. Неуспешни останаха и опитите да се свържем официално с Владимир Тодоров, чиято снимка успяхме да открием. Справка в регистрите сочи, че той участва в собствеността и управлението на 4 фирми във Варна. 3 за таксиметрови услуги и 1 за търговия с техника. Auto Export Trading е регистрирана в Англия, но на името на жена от България. Според служител на МВР, който е сред опарените, предстои Тодоров да бъде обявен за международно издирване. Нашата идея, защото вече там нещата се минават в частен характер договорни отношения помежду им. С дни броят на оплакалите се пред британската полиция нараства. Нова телевизия ще приема сигнали на още пострадали и гарантира правото на отговор на Владимир Тодоров, ако той пожелае да обоснове действията си.